Не престанно. Тренирай. Внимание за хвърчане във въздуха. Внимание за бой. Внимание за хвърляне на вода. Внимание за овладяване на всички населени центъра. Ведно и нанасяне на невероятната. Внимание на виждане умения на небесните войни. Прасковената градина. И всичко щяло да бъде наред. Докато един ден, докато те си тренирани, да започнал да се промъква кралят на маймуните. Някак успял той да влезе в прасковата градина и започнал да изяжда всички праскови. Небесните войни невиждани продължавали да тренират своите невиждани умения. Докато краля на маймуните изяжда от праскова след праскова, праскова след праскова и става все по-безсмъртен и по-безсмъртен. И когато се наява бил сигурен, че повече никога не може да умре, решил да тества безсмъртието си и нападнал небесните войни. Започнала битка на демонстрация на умения и бой. Отпадали един по един небесните войни. Един по един продължавали да отпадат, но да се отказвали. Но силите били много равни. Ударите удар започнали да се чува. Горявали се небесните войни, отпадали един по един, а маймуната не спирала. Чували се викове. По всички галактики дънел невероятен звук. Не било чуване и виждане такава битка на безсмъртни. Знаем, че никой не може да умре. Какво ще да бъде разрешението на въпроса на този спор? На този пакт и краля на маймуните, който ще позволи да изяде цялата праскова на градина. И тогава се изправил треньорът на небесните войни. Ядели праскова след праскова, гледали се те. Знаело се, че смърт няма да има, но всичко било въпрос на умение и владеене на човешката енергия. Чували се невероятни звуци. Причаме на този бой. Три нощи, 3 седмици, 3 години трябва боя между водачите на небесните войни и краля на маймуните.
за да се научи да се укроти и да не прави такива пакости. Речено сторено, това се случило с краля на маймуните и историята на бойните изкуства ръкопляскания.